Добре, да погледнем малко по-мащабно на художествената гимнастика. На какво се дължи спадът? Защото състезателките ни безспорно се представят добре в турнирите и в първенствата, но като че ли ги няма златните момичета? Ами, златни момичета сега има в други държави. Нашите не са. Не, като цяло, може би, системата, цялата система, която е в... Знам ли аз? Но това е толкова комплексен въпрос, че като се почне от държавата и се стигне до клубовете, до финансиране, до, просто до всичко. Това е, според мен, значи преди спорта е бил държавна политика, а сега мисля, че е точно обратното. И... За съжаление. Къде виждате изхода? Ами изхода, може би сме тръгнали сега малко на по-правилната посока, мисля, но за да се даде някакво отражение, то трябва да мине доста дълго време. Просто спорта за сега, за съжаление, се прави повече на ентусиазъм, отколкото... Значи ентусиазма трябва да е последното нещо, а всъщност това е водещото при нас. Ясно. Ами, разкажете нещо повече за предстоящите турнири, къде ще участват състезателките на Академик, гимнастичките? Ами, както ви казах, тази седмица имаме... Ни предстои едно много сериозно състезание, Европейското първенство... Надявам се всичко да мине наред, въпреки че не ни гласуват голямо доверие, но се надявам всичко да е наред, да защитиме колкото може името на България. Иначе други състезания, които ни предстоят, са клубни турнири, малки турнири, които нашия клуб си ги организира близко, така, защото всичко е свързано с разходи, където най-близко можем да отидем, там ходим на състезания. Кои са така най-големите конкурентки? От кои държави на българските гимнастички? Ами, безспорно Русия е най-големият конкурент. Не най-големият конкурент, те просто са недостижими. Са невероятно добри. Те правят абсолютно всичко за спорта и да постигнат и повече, и повече, и повече. Просто всичко се дава за руските гимнастички. Това, което и майка ми е разказвала, тя е питала, нали... Начина по който тренират, възстановяване, всичко това е просто на светлини години от това, което сме в момента. И като се започне от Русия, Беларус, вече Азербайджан, Израел станаха много-много силна съперница на нашата гимнастика. И още много, за съжаление. Какво не знаят зрителите за теб? Ти си млад, обещаващ треньор. Разкажи нещо повече за теб, освен това, че майка ти е Мариета Дукова. Ами, няма какво трябва да се знае за мен? Нищо. Ако един ден нещо постигна, нека да се разбере повече. Не знам. Повече с постиженията си искаш да знаят хората. Ами, добре, тогава нека да поговорим малко и за естетическата гимнастика. Все пак знаем, че името на теб и на майка ти е свързано и с този вид спорт. Какво става с нея? Ами, естетическата гимнастика много добре се развива и в България, и в света, в световен мащаб. Майка ми направи федерацията, защото за нея наистина не е толкова важно да... В художествената гимнастика един човек може да стигне върха, а естетическата гимнастика дава възможност на много момичета да се реализират на по-голямо, на по-високо ниво. Тази година в България нашата федерация организираме световното първенство по естетическа, което ще се проведе във Варна на 11 и 12 юни. Надявам се да стане на много хубаво състезание. Нашият национален отбор се готви усилено за първенството. Има нова програма, която е по-различна от всички до сега и се надявам да стане нещо, каквото трябва да стане. Академик, клуб Академик също имаме личен отбор, който ще представи държавата. На състезанията по естетическа гимнастика могат да участват повече от един отбор и клубни отбори, така че нашата държава ще се представи от три отбора. Националния клуб Академик и клубът от Стара Загора Импала.
Всъщност това са 30 момичета, които ще участват на световно първенство, което мисля, че не е малко. Да. А кои държави са подали заявка сега или още е рано? Не е рано, точно сутринта това гледахме с майка ми. Ами Русия, Финландия, Естония, Канада, Бразилия, Чехия, Испания, Франция. Доста популярност на да, този спорт. Да, за миналата година 15 държави участваха на световното първенство. Тази година се надявам повече да са, тъй като Словения също това е един нов отбор, който се появява. Така че надявам се това да бъде най-голямото състезание до момента по естетическа гимнастика. Ами, пожелавам успех и аз и благодаря ти за това участие. Мерси и аз. Благодаря.